Babası. Emin babası. Belçikalı, Belçikalı. Basil, yes. Basil babası. Belgiyalı. Tamam. Belçikalı. Ali, Ali küçük. Ali küçük. Nasıl? Jamaika. Jamaika. Panamira. Tamam. Dur. Böyle sağ kedi. Yüzde bu kadar sağ. Dört, beş parça var. Tamam. Yüzde. Yüzde. Davay küçük al. Jamaika, davay. Panamira. DJ. Opa.
кое ще вземеш природа, трябва да заминава. Добре, брат. На лежащо. Да, на лежащо. Чакай. Съпродължаваме. Извинявай, Сурай, Джамайка, да ме извинявай. Извинявайте всички. Трябва да заминава. Разбрахте. Ето, 50 лева за младоженците, живи и здрави да си е в тебе. За музиката. За музиката. Е, за музиката. Ало, малдеш. Живи и здрави! Амен! Всичките! Маховете, въртожанците, обичам ви! И ние те обичаме в тебе! Нека вечер е в тебе! Живи и здрави! Айде, Живко! Хвалям от Живко! Петка за баржията, петка за камерата, петка за музиката и Джамайката, така? Какво искате? Най-новата за
Сурай. Хем да му играеш ключик, му. Няма проблем. Тук ще изяда, да бъда. И така, преди да почни, на четвърти, четвъртък. Значи на четвърти, четвъртък. Дюржан. Същата зала. Прави сватба, който обича, нека да заповяда, ще свири оркестър. Оркестър Орбит и Джами Стал. Със специалното участие на Лушко. Какво да бъде това? Новото. 2016. Джами Стал. Thank you.
Калите! Калите! Еле.
живиш. Кажи ти. Jamaica. Oma. И така специално пари, коли, жени, рулетка, казино и най-вече на рулетките! Всички екстри. Оригинално песента, моето модо пето. Айде!
Oh,
хиляди живи здрави. Сега отделно ми нама Боцко, мене приятел, мене шастина. Със съпругата си. 100 лева дарева за младоженците. Айде си секце. 2016. Най-новеки чека 2016-та. Thank you.
да и храна ги негото семейство, да бъде се смета на Лизбе. 50 евро? Ашкмоста. Ашкмоста. Ашкмоста? Ашкън. Трудно име, брат. Акнава. Тамо. Ашкмоста на Акнава. Давай. Yeah.
чубука за вечера. Да, искам да знаете, че ръка, коя дава сиромах, не става. Браво, браво! И 101 за младоженците! Ето сега! Живи и здрава си ти и твоето семейство! Аз като дам на оркестър вече. Браво! После... Артем, 20 лева. Арзуския? Арзу? 20 лева Артем тук е. 20 лева Артем Гюриевския. За кафе. Които е за кафе. Живи и здрава да сте. Не бе, казвай сега. Thank you.
Може ли после моята колежка Деди Александрова да направи една песничка? Да праша накрая. Няма, тя сменява маслото. Да, мамчи ви издраве да сте момчета. Мамо, има ли още хора, които не са дарявали? Нека да заповядат. Нека да заповядат да даряват. Тей, може да бъде чужи хора? Таван. Таван, Божан Миралай, Япа Миралай. А шо е, браво. Сюди. Таван Бази, Братовчеди, Мечо, Алинин Чожо. Tamam, bazinin dersinin çocuğu. Ya bu ne? Tamam. Burada 100. 100'e köçek yakamız kapatın. Tamam Suray. Thank you.
param metrodan. Bir daha ne sildim. Sağ olun, var olun. Var olun. Tamam. Kim sıradı? Tamam. Ali'nin güreşinde geldi. Cuma'dan koştu, tamam. Yüzü, bir kere. Tamam. Şarkı. Köçek. Yavaş köçek. Bu şimdi yerine. Geçek tamam.
Има ли даравана или няма ли? Айде зам!
Благодарим. Жив и здрав. И много специално за Дончо. Плюс, колега, видам. За Дончо Софиянец. От понеделник нямам сили. Чуй ме, Дончо, разбери. Чуй ме, сески, а керма. Полиното ке духа. Забавте, Дончо, няма криза. Чекаше 16 000 лева!
Thank you.